В края на малка улица живееше възрастна жена с тиха градина. Тя някога бе учител по литература и пазеше спомени като семена. Всяко цвете носеше ученик, чието сърце бе подкрепила в труден миг. Тя ходеше бавно между лехите и дишаше мириса на минали надежди. По рафтовете лежаха грамоти, които не можеха да стоплят душата. Понякога се питаше дали трудът ти не бе изчезнал в тишина. Един вятър пречупи роза и тя коленичи, за да я превърже. Ръцете й се движиха уверено, както някога при треперещи тетрадки. В този миг си спомни уморени очи, които бяха намерили смелост. Поздрач тя откри плик на портата с тихи думи благодарност. В писмото пишеше, че доброто расте, когато бъде посадено на време. Тогава лицето й се избистри, а градината стана по-светла отвътре. Тя разбра, че истинският успех е доброто, което остава след теб.